всички да се справим на крака и да посрещнем с бурни аплодисменти младото семейство! Уважаеми кумове, родители и гости, добре дошли на сватбеното тържество на Дамла Джумайдинова Налбантова и Асан Мюмюнов Асанов, които са заявили, че желаят да сключат граждански брак. Документите са редовни и гражданският брак може да бъде сключен на законно основание. Уважаеми младоженци, човек е истински щастлив, когато неговият живот е озарен от любовта. Желанието ви за съвместен семейен живот е естествено продължение на вашите чувства и мисли, на стремежа ви към щастие и пълноценно човешко битие. Силата и красотата на чувствата, които ви вълнуват в този ден, ви накараха да вземете едно от най-важните решения в своя живот – да създадете семейство. Бъдете разумни, толерантни и добри. Взаимната помощ и разбирателство ще подпомогнат вашите отношения, за да премине с годините младежкия порив, взаимно уважение, доверие и обич. Вие, Дамла Джумайдинова Налбантова, желаете ли да сключите граждански брак с Асан Мюмюнов Асанов? Благодаря. Вие, Асан Мюмюнов Асанов, желаете ли да сключите граждански брак с Дамла Джумайдинова Налбантова? Благодаря. Пръстенът е знак на съюза, който се случва между вас. Отпечатък за честност, вярност и преданост на мъжа към жената и на жената към мъжа. Пръстенът е образ на прегръдката, която ни съединява, и на слънцето, което ви дарява с лъчите си. Линията на пръстена няма да е край, както не бива да има край и вашият стремеж един към друг. Венчавам ви да създадете здраво хубаво семейство, да вдъхнете топлота и нежност на чувствата си, полет и мъдрост на мислите си. Венчавам ви да продължите пътя си напред като достойни граждани на нашата родина.
предстои. Той ще ви предложи не само щастие, но и тъга. Ръка за ръка споделяйте радости, болки, страхове и тревоги и вие ще постигнете всичко, за което сте мечтали. Отпийте глътка вино за общото ви щастие, за мирното ви съжителство и любовта. На здраве! Моля, младоженците, заповядайте да се подпишете. Заповядайте да се подпишете. Съгласно закона и обичая и от името на община Полски Тръмбеш, тържествено обявявам гражданският ми брак между Дабла и Асан Асанови за сключен. Скъпи младоженци, вземете от огъня на вечността, символ на началото, прогреса и човешкият род. Нека той топли сърцата и душите ви и нека горите до последния си дъх във вечната, необятна и нежна любов. Скъпи младоженци, в този тържествен ден, когато си подадохте взаимно ръка и тръгнахте по своя общ път, приемете най-сърдечни благопожелания за дълъг и щастлив семейен живот. Днес вие съединихте вашите съдби в едно. Всеки от вас стана част от една цялост и нека в нея бъде неразривна връзката на любовта ви. Вярата, надеждата и любовта са изконното триединно разковниче на човешкото щастие. Вярвайте един в друг. Пазете надеждата за утрешния ден. Съхранете любовта си през брода на годините. Поемайки щастието и бремето на общия семейен път, вие Дамла и вие Асан ще го осмислите и обогатите чрез продължението на вашия род. Нека вашите деца израснат здрави и умни. Детският им глъч да изпълва с радост, мир и благодат вашия дом. Да бъдат достойни чеда за вас и своя народ. Уважавайте родителите си за това, че са ви отгледали и възпитали, защото родителският благослов укрепва основите на домовете ви. Напътствайте ги и им помагайте, скъпи родители. Те все още се нуждаят от житейски мъдрият ви съвет и опита на преживелите от вас години. Драги кумове, вие сте най-близките духовни сродници на младото семейство. Помагайте им като добри приятели. Научете ги да пазят и ценят щастието, което притежават. На добър път, млади хора! На съпругата връчвам първия семейен документ с пожелание да съхраните щастието и любовта във вашия дом. Тито. А вие бъдете опора на
на тази, която ви дели стойност и доверие. А сега техни си чули. Не така. Уважаеми гости, който желае, може да поздрави младото семейство. Thank you.
Очаквам се.